на нашето участие тук и събитие и присъствие е малко трудно. В момента има някакъв проблем, а ще се опитаме да го отстраним. Иначе, действително, като говорене тук, преди да се изкаже величка, ще помоля Албена да дойде да говори. Да. Моля ви, Албена. Защото Албена също е един герой. Когато бяхме на протеста пред ДАНС, знаете ли колко мъже бяха? Един мъж имаше, това е беше тя. Прескочи оградата на ДАНС и шефа на ДАНС падна. Два дена след това падна и един друг, също като Недодялков от агенция ПИШ, също с подобни имена, малко по-различни. Който дялан бил, делкал го него Делян Певски, защото той Делян и Дели. И затова сега ще ви дам Албена да ви каже какво означава борба. Да съм герой не знаех, но щом казвате за мен е чест, благодаря. Няма да кажа нищо ново, което не знаете. А основното е, че сме страната на правото, на истината и на свободата. И пак ще кажа нещо, което съм казвала. Това трябва да се отстоява всеки ден. Да се доказва по всякакъв начин. Ще кажа и това, че до сега сме опитвали, знаете, всички законове, средства в държавата от Руандия. Защото за мен, моята родина, отдавна спрях да я чувствам като майка България. В държавата Мутроландия аз съм горда, ако законите и тези, които са вътре в държавните институции, ме определят като терорист. За мен това ще бъде огромна чест. Казвам, никой от вас да не се поддава на това, че трябва да бъдем повече търпеливи, толерантни, законосъобразяващи се, за да може да осигурим комфорта и тези същите до сега, които казваме политико-олигархична прокурорска мафия имаме в България. Години наред каскетура и тя не започва и не свършва с Гешев. Това беше и при предните главни прокурори, да си спомним. Това ще бъде и занапред, ако ние заедно не знаеме какво искаме. В момента ние се борим, но ние трябва да знаеме, че трябва да имаме гражданска квота във Висшия съдебен съвет поне 50%, защото единствено гражданско съзнание може да спира мафиотизирани процеси на високо ниво. Това апелирам. Мислете върху това, хора. Четете. Нека се повярваме, за да можем това, срещу което излизаме, да сме ефективни. Не трябва да стреляме в сърцето на проблема. И ако някой се страхува от думата изчегъртване, това е техен проблем. Как те ще възприемат тая дума? Ние ще изчегъртваме точно с това, че повече няма да използваме старите средства. Ние вече сме осъзнати, ние сме научили всичките си грешки. Стигайки до тук, във всичкото и време на борба, няма да ги повторим. Знаеме много добре какво искаме. Искаме гражданско общество, искаме директна демокрация, искаме свобода, искаме правителства, които да се съобразяват с гражданите. Защото колективната мисъл на един народ е по-велика от всеки един дори гениален мозък. И това е доказано в живота. Всички заедно